Habibi, come to Egypt. Общо 22 мумии са разположени в музея в Кайро. Ние успяхме да направим тайно само 3 снимки, понеже е забранено да се снимат мумиите. Това е вторият музей, който посещаваме, където се намира и истинската маска на Тутанкамон. Маската на 9-годишният фараон Тутанкамон е направена от чисто злато. Тутанкамон умира на ранна възраст, около 19-20 години, но никой не знае защо. Столът е направено от дърво, но е покрито също с злато. Тутанкамон беше разположен в 3 ковчега, като двете по-големи са направени от дърво, покрити с злато, а най-малкият вътрешен ковчег е направено от чисто злато. Там го слагат заедно с неговата маска. حلمت بيكي قبل ما اشوفك كنتي في حضني بتضحكيلي وحاسه بيا كل حاجه بروح عليها بتبقي فيها Целувай ме до синьочак, обичай ме без милост пак. Във вените нека вместо сълзи пак любов потече. За други го цял живот живях, а бях ли щастлива? Не бях. Поне за ден искам да бъда до теб. Целувай ме до синьочак, обичай ме без милост пак. По вените нека вместо сълзи пак любов потече. И нека ни съди който ще